Майстори, в това видео няма да ви говоря за ремонти, ще ви разкажа какъв антибиотик пия, когато не се чувствам добре и нещо не ми е окей. Примерно днеска цял ден работих с много големи химии, главата ме пръска и в такива случаи си взимам ето такова антибиотиче, което е Fresh от Грейпфрут и много джинджифил. Тези от вас, които не са пили джинджифил, тествайте предварително да видите дали ще ви понесе да няма някаква алергична реакция. Защо го пия това нещо? Първо, за да се хидратирам много и второ, за да се алкализирам. Знам, че вие се занимавате с ремонти и въобще не ви интересува за алкално-киселинния баланс на тялото, обаче се замислих, че нас ни гледат 220 000 човека и ако аз успея да помогна поне на един от тях да се алкализира и той след това да помогне на някой друг, това ще бъде феноменално. Така че когато пиете алкални неща, вие подобрявате средата на вашето тяло. Цигари, кафе, алкохол, това всичко са киселини, които вредят на вашето тяло. Ако вие пиете повече алкални неща, вие ще сте по-здрави и ще спира да ви боли главата, точно както е при мен в случая. Това нещо се пие с сламка задължително, за да не се допира до зъбите. И ви помага да се чувствате по-добре. При главоболие помага много. И вечер, когато сте преуморени от работа, дишайки какви ли не боклуци, се замислете дали е добре да пиете някакъв алкохол или е по-добре да пиете нещо, което ще ви накара да се чувствате по-добре. Бъдете здрави, ценете здравето си и работете умно, а не трудно. На здраве на всички!